красиви альтернативни светове, супер развити технологии, свръхинтелигентни изкуствени интелекти, зрелищни космически наземни и ръкопашни битки. Всичко това може да видите в 5 научно-фантастични сериала, които може би си заслужават гледането. Така че останете до края на това видео, за да разберете кои сте. Първият сериал, който ще ви представим, е Altered Carbon. Оригинална продукция на Netflix по книгите на писателя Ричард Морган. Тези от вас, които обичат и да четат, могат да ги намерят в интернет и да се насладят на по-плътно развитата вселена, отколкото е в сериала. Обстановката в сериала е далеч в бъдещето. През 26 век човечеството се е разселило из галактиката, пренасяйки върху студената арена на космоса своите религиозни и расови различия. Често избухват малки мръсни войни, но протекторатът на ООН държи със желязна хватка новите светове, благодарение на елитните си ударни части, всяващи ужас във всички колонии – емисарския корпус. Междувременно технологията вече е дала онова, което религията не може да гарантира – безсмъртие. Човешкото съзнание може да бъде дигитализирано и съхранено в мозъчна приставка, която се поставя в гръбначния стълб, позволяйки на хората да прехвърлят съзнанието и спомените си в нови тела. Това свежда физическата смърт до нищо повече от древно неудобство, стига да може да си платиш ново тяло. Историята се върти около съдният незнайно за какво преди 2 века ветеран от емисарския корпус Такеши Ковач, чието съзнание е свалено от специален дигитален затвор в ново тренирано за битки тяло. Той е върнат към живота благодарение на най-богатия и влиятелен човек на Старата Земя – Лоуренс Бенкрофт. Бенкрофт е бил убит само няколко минути преди автоматичен апдейт, съхраняващ съзнанието му на дигиталната приставка да се задейства. Това го оставя без спомени за последните 48 часа и за това кой го убил и защо. Полицията смята, че е самоубийство, но той е убеден, че е убит. Иска от Такеши Ковач да разследва какво се е случило, като за награда ще му плати сериозна сума, освен това ще го оставят да живее в поръчково тяло и ще му прекратят присъдата. Разследването, което Ковач предприема, го отвежда в центъра на конспирация, която е ужасяваща дори според стандартите на едно общество, забравило да цени живота. Действието се развива в голяма арка, т.е. през целия сезон като един дълъг филм. Тук-таме е разредено с ретроспекции от миналото на Такеши Ковач, опитващи се да ни дадат по-плътна представа за живота му. Сюжетът е изпълнен с изненадващи обрати, предателства и интересни разкрития. Ефектите са на много високо ниво и ви дават възможност да се насладите на много екшън сцени, на красиви богаташки имения, на мрачни мърляви улици с холограмни реклами, импланти, правящи хората свръхспособни и хотели с изкуствен интелект, смятащи за висша форма на гостоприемство, пълната безопасност на своите клиенти. Много от феновете оприличават сериала с филма Blade Runner, киберпънк фантастика от най-чист вид, но според мен Altered Carbon е дори още по-мрачен, ако това въобще е възможно. Сериалът е пълен с брутални отвратителни сцени на насилие, много еротика и пълно незачитане на човешкия живот. Така че ако сте по-16 години, силно ви препоръчвам да не го гледате, защото нали се сещате, като видиш нещо гнусно, не можеш просто е така да го отвидиш. Следващото заглавие е Star Trek Discovery. Това е един сериал, който разбуни духовете и раздели фен-базата още с първите си серии. Огромно количество фенове на Star Trek франчайза избухнаха във вопли и оплаквания, че сериала нямал нищо общо с Star Trek. Едни изтъкват доводи, че е много мрачен, че нямал моралните устои, принципи, характерни за поредицата. Други се оплакват, че героите били противни и нямало положителни герои, на които да се симпатизира. На трети пък клигоните им били преправени и сега приличали на орки и още хиляди и хиляди неща, които не били Star Trek. Дори и тези, които са съгласни с някои от доводите обаче, трябва да признаят, че сериала всъщност е доста интересен. Действието се развива 10 години преди приключенията на Кърк, Спок и Интерпрайз. Корабът USS Discovery открива нови светове и форми на живот, докато една офицерка от Звездната флота се учи да разбира всичко извънземно. Нивото на специалните ефекти е достойно за големия екран. Сюжетът е заплетен и се развива и в голяма, и в малки арки. Тоест, освен историята, която се развива през целия сезон, има множество интересни приключения в отделните серии. Това, което леко дразни обаче, е прекалено изявената политическа коректност. Както казва един фен във форумите, това е сериал, в който силни цветнокожи жени убиват слаби бели мъже по всякакви различни начини във всички възможни вселени. Главната героиня е чернокожа, но всички ръководни постове имаме силни женски характери, както си трябва, а белите мъже са или отвратителни и лоши, или слабохарактерни предатели. А тези, които са симпатични, са... Йъп, пада голямо гушкане. Както е написал друг незнаен хомофобски настроен фен, цитирам:
Ей, иначе тия и умрели паш се намерят си смучат мустаците, бе. Край на цитата. Важното обаче е, че за любовта няма граници. Както и да е, ако си падате по приключения в открития космос, пробайте няколко серии от този сериал. Ще продължим с Орвил. Създателят му е Сет Макфарлейн, който стои зад заглавия като Family Guy и American Dad. Това е нещо като Star Trek в комедиен вариант. Действието се развива след 400 години в бъдещето. Сериала проследява приключенията на Орвил, един не толкова върховен изследователски кораб от земната галактическа флотилия. Откаченият екипаж се забърква в комични ситуации от всякакво естество и смело ще ви отведе там, където никоя комедийна драма не е стигала досега. Шоуто използва малки арки или формата приключения на седмицата, за да изследва проблемите на съвременния живот и се базика с актуални морални дилеми, обвити в научно-фантастична опаковка. Ефектите са на много високо ниво, хумора на места е плосък, но на места избухва яко. Ако обичате лековати и забавни сериали, този е точно за вас. Give me the device or I will destroy your ship. Sorry, can you move like two steps to your right? It's just a lot of dead space there. Just perfect. Yeah, sorry, you were just very weirdly framed. What? Четвъртия сериал е нещо съвсем различно. Казва се Humans и е британски. Действието се развива в паралелно сегашно време, където най-модерната джаджа, която всяко уважащо себе си семейство трябва да притежава, е Синт. Високо развит роботизиран прислужник, който почти не се различава от хората. С надеждата да променят начина си на живот, едно проблемно семейство закупуват обновен Синт, само за да разберат, че да допуснеш машина в семейния си живот, освен приятни моменти, може да доведе и до далеч по-разтърсващи и неочаквани последици. Драматургията е на ниво и сценаристите са използвали формата с голямата арка, т.е. действието се развива през целите сезони. Напрежението се натрупва през първите два сезона, за да избухне в задоволителен катарзис в края на втори сезон. Третия сезон поема оттам и ни разкрива последствията на случилото се. Сериала на места е зловещ и сърцераздирателен. Задава големи въпроси относно живота, любовта и човечността. Търси отговори на това, кое определя съзнанието като такова. Каста е набор от невероятно добрия, някои от тях и неприлично красиви актьори. Много добра естествена игра, великолепен сюжет, който се развива с точното темпо. Всичко е изпипано до съвършенство, като цяло много обрит. С други думи, трудно би могло да се направи по-добре. Силно препоръчвам. Finally, someone to laugh at my jokes. Nate, you can stop now. Последното заглавие, което ще разгледаме, е отново космически сериал с името Експанс. Случва се след 200 години в бъдещето, когато Слънчевата система е напълно колонизирана. Човечеството е разделено политически на три основни клики – Земя, Марс и астероидния пояс. Сериала проследява няколко основни персонажа. От една страна имаме родения в пояса полицейски детектив Джозеф Милър, на който е възложена задача да намери липсваща млада жена на име Джули Мао. В това време Джеймс Холдън, първи офицер на един товарен кораб, става свидетел на непровокирана атака от страна на боен кораб, който изглежда от Марсианската федерация. Новините за атаката се пръсват из цялата система и предизвикват поредица от инциденти, които разклащат още повече и без това обтегнатите взаимоотношения между трите основни сили. Далеч от ужасите на дълбокия космос, на Земята, дипломатката и представителка на ООН Ава Сарала работи усилено по задачата да предотврати избухването на война между Земята и Марс. Скоро и тримата започват да откриват, че изчезването на младата жена и злочестата съдба на товарния кораб са част от добре прикрита конспирация, която заплашва съдбата на цялото човечество. Тук отново имаме само голяма арка. Действието се развива през целия сезон. Множеството герои и сложния и заплетен сюжет, който се развива изключително бавно и фрагментарно, може да доведе някои зрители до грешното заключение, че сериалът е муден и не става. Ако обаче издържите до края на първия сезон и още в първите серии на втория сезон започвате да разбирате, че гледате нещо много добро. Всичко е изпипано до съвършенство, невероятно плътно и добро изграждане на сюжет, среда и герои, с качествени актьори и красиви и скъпи визуални ефекти. Всичко това се преплита в един от най-яките фантастични сериали, правени досега. Определено не е за пропускане. И сега, за тези, които издържаха до края на видеото, едно бонус заглавие – Sense8. Това е произведение на бившите братия по-настоящем сестри Ушовски, създателите на Матрицата, и Майкъл Стражински, създателя на Вавилон 5 и Джеремая.
Сенсейт разказва историята на 8 непознати. Вследствие на трагична загуба, те всички изпитват нещо, което начало определят като видение, но всъщност се оказва, че развиват възможност да се свързват мисловно и емоционално помежду си. Докато те се опитват да разберат защо се получават тези връзки и какво изобщо значат, един мистериозен мъж се появява и се опитва да им помогне. В това време друг странник, наречен Шепот, се опитва да ги излови, използвайки същата сила, за да се здобие с пълен достъп до техните мисли и усещания. Всеки епизод проследява по някой от героите, докато се свързва с останалите, задълбочавайки се в личния му живот, и ни показва какво ги събира и какво ги разделя. Това определено не е сериал за всеки. Ако сте консервативно настроени, въобще не се захващайте да го гледате, защото в сериала има повече и по-разнообразни джендъри, отколкото в Истанбулската конвенция се сетили въобще да опишат. Освен това се развива много, ама много бавно. И има толкова много герои, че е трудно да ги проследиш. Сега, това е защото Стражински е разказвач от старата школа. Историите му са плътни и методични. Всичко е подготовка за това, което ще се случи в края на историята. Примерно в Sense8 историята лекичко започва да се развива чак след първите няколко епизода. Ако нямате търпение, просто не гледайте. Ако обаче обичате бавно да се наслаждавате на многопластови истории и му дадете шанс, ще откриете, че сериала е възхвала на човешката толерантност. Sense8 задълбава в няколко сериозни теми, като хомосексуализма, трансджендър отношенията, расовите различия и недостатъците на капитализма. В началото ни показва 8-те с нищо не свързани хора. Те започват да се усещат един друг, но те са толкова различни един от друг, колкото е възможно. Всички живеят на различни континенти в различна среда, израснали са и са възпитани в различни култури. Сенсейт се опитва да ни каже да имаме вяра един в друг и да се опитваме да живеем заедно въпреки различията си. В днешно време, когато много от зрителите обичат да си гледат смартфоните докато гледат филми и всичко трябва да става сега, иначе няма никакво значение, Sense8 може и да идва малко анахронизъм, но това не значи, че е лош. Точно обратното, това е един от най-добрите sci-fi сериали, правени напоследък. И с това завършваме днешното видео. Надяваме се да ви е харесало и да ви е дал полезна информация за кой сериал си заслужава да си изхъбите времето и за кой не. Ще се радваме, ако ни напишете кой от сериалите сте гледали или ще гледате заради това видео и дали са ви харесали или не. Не забравяйте да се абонирате, да натискате камбанки, да удряте и да блъскате лайкове и въобще всички онези неща, които канализаторите изискват от вас на всеки канал. Довиждане за сега и проверете пак следващата седмица за още 5 sci-fi сериала, които може и да ви харесат.